Днеска започваме деня с една пратка от Trendyol. За сега това е последното нещо, което съм си поръчала. Ще ви го покажа какво е. Първото е една ножница. Ето така. От дантела. Долу леко прозрачно, пак няма дантела, доста секси. Следващите две неща са две бодита. Първото е бяло, с дълги ръкави са. Ето така, чип фланел. Изглеждат с приятни на допир, еластични са. И едно черно. Вече малко по-пролетни неща, стига стана зима. Ето го и второто. И последната пратка, която е пристигнала, е една чанта в цвят бордо. Ето и нея. Не знам колко добре се вижда, сега ще я запаковам. Много е кют, много е сладка. Много харесвам такива модели от голяма дръжка и малки дръжки. И са ми пратили и две бомбонки. Много сладко. Trendyol, благодаря. Да я разпакуваме. Видим. Ето и дългата дръжка.